Тази песен е специално направена за Анатолий и неговите момчета Валенсио и Мартин. Давай, Анатолий, хайде покажи им как ги убиваш. С класа, стил и бемвето ги разбиваш. Анатолий, злобарите разби ги, камиони пълни с милион. Това е сила, Анатолий е патрон. Давай, Анатолий, с твоите момчета Валенсио и Мартин, хайде покажи им. С класа, стил, злобарите разби ги, камиони пълни с милион. За стрелата на Анатолий, най-мощното БМВ ще ви гази с него душмани. Това е сила, Анатолий е патрон. Кой не познава Анатолий, хай му дарел мен в парите и колите, няма кой да го събори. Човека на папа-парата, Анатолий, душманите са му в краката. Анатолий има най-голямата сила, Лески, Чаверо, Мартин и Валенсио. Лъвовете на тате Анатолий, боса Анатолий знае как се владее парата и душманите са му в краката. Пале, бабарджале, оставоре душмая на щиперавеле. Телефона му не спира да звъни, търсят го вашите верни жени. Ако се наложи, Анатолий ще ги вземе. Но Анатолий си има стабилна жена и няма как да стане, и за глупости няма време. Давай, Анатолий, шампионе, хайде покажи. С Валенсио и Мартин, с бемвто уби ги, злобарите разби ги, камиони пълни с милиони. Анатолий прави милионите да се знае, това го може най-добре. Това е сила, Анатолий е патрон. Давай, Анатолий, хайде покажи. С Валенсио и Мартин, злобарите разби ги, камиони пълни с милион. Това е сила, Анатолий е закон. За моя батко, за Анатолий, шампиона, най-мощния, най-добрия. И швейцарска банка, Букилеске керала е паренца към ударелто мено. Анатолий, Леске, душмаятари, зави смерена. Всички замръзвате като видите Анатолий, най-големя, онай баро, будило, буци, сурало.